Здравейте! В това видео ще разберем какво представлява квадратен корен, кубичен корен и корен n. Какво е квадратен корен? Когато търсим квадратен корен, ние търсим неотрицателно число, което повдигнато на втора степен е равно на подкорената величина. Важно е да отбележим, че подкорената величина, както и числото получено след коренуването, трябва да са по-големи или равни на 0. Те не могат да бъдат отрицателни числа. Ако имаме да намерим квадратен корен от 4, търсим число, което повдигнато на втора степен дава 4. Числото, което повдигнато на втора степен дава 4 е 2. 2 на втора степен е равно на 4. Корен от 4 е равно на 2. Ако имаме квадратен корен от 16, числото, което повдигнато на втора степен дава 16 е 4. Корен от 16 е равно на 4. Как обаче намираме квадратен корен от по-голямо число, когато не сме сигурни кое число на втора степен дава подкорената величина? Ако имаме да намерим квадратен корен от 144, разлагаме числото 144 на множители ето по този начин, след което всички множители, които се повтарят по два пъти, ги изнасяме пред радикала. Така получаваме, че корен от 144 е равно на 12. Какво представлява кубичния корен или още корен трети? Подобно на квадратния корен, при кубичния корен търсим число, което повдигнато на трета степен дава подкорената величина. Тук обаче разликата е, че допустимите стойности за подкорената величина, както и за числото получено след коренуване, са от минус безкрайност до плюс безкрайност. Тоест, те могат да бъдат отрицателни числа. Ако имаме да намерим трети корен от 8, търсим число, което повдигнато на трета степен дава 8. 2 на трета степен дава 8, трети корен от 8 е равно на 2. Ако имаме трети корен от минус 8, в случая минус 2 на трета степен дава минус 8. Тоест, трети корен от минус 8 е равно на минус 2. Нека разгледаме и останалите корени, корененти. Останалите корени имат подобни свойства на квадратния корен и на кубичния корен. Можем да ги разделим по свойства спрямо това дали са с четен коренен показател или с нечетен коренен показател. Тези, които са с четен коренен показател, имат същите свойства като втори корен. Тези, които са с нечетен коренен показател, имат същите свойства като трети корен. Ако имаме пети корен от 32, търсим число, което повдигнато на пета степен дава 32. Числото, което повдигнато на пета степен дава 32 е 2. Пети корен от 32 е равно на 2. Ако имаме пети корен от минус 32, числото, което повдигнато на пета степен дава минус 32 е минус 2. Тоест, пети корен от минус 32 е равно на минус 2. Ако имаме четвърти корен от 81, числото, което повдигнато на четвърта степен дава 81
е 3. Четвърти корен от 81 е равно на 3.